Брандън, добре изглеждаш. Роден си за сватбени костюми. Никога не го казай дори и на шега. Хей, ти коя си? Аз съм Аморе, пиксито на любовта. I'm crazy for you, for you. The stars and the moon will guide all the. I'm crazy for you, for you. It's gonna be you and me tonight, you and me. Ooh, ooh, ooh. It's gonna be you and me tonight. I'm crazy for you. Добре, щом свършва добре. Благодарение на теб, Аморе. Хей, Брандън, какви са тези бутилки? Подарък от спонсъс. Беше му неудобно, че ми взе булката. Това е най-хубавият сок в долна земя. Вземи го. И, без лоши чувства, нали? Тъжно ми е за него. Няма да оцелее дълго в лапите на онова чудовище.